Благодаря, господин председателстващ. Дами и господа народни представители, уважаеми господин министър, моят въпрос е продиктуван от важността, която имат детските градини и тяхната роля в системата на предучилищно и училищно образование. Още повече последните седмици все повече става и актуален въпрос за местата в детските градини. И искам няколко факта да ви посоча в тази посока, свързани с условията на труд в детските градини, включително и заплащането, което не е никак маловажно, говорейки за педагогическия и помощния персонал в детските градини. Броя на деца по принцип би трябвало да бъде 20-25 в група, а се оказва, че в София и по-големите градове те стигат до 33-35 деца. Тоест, това означава, че много по-трудно се работи с толкова много деца. Вие знаете, че индивидуалният подход е много важен и работата с всяко едно дете, особено в такава начална възраст. Ето защо трябва да се помисли по този въпрос. Това е сериозен проблем. На фона също така на нарастващия недостиг на места. Също така заплащането на педагогическия персонал също е важен. Бих искал да разбера какво е виждането на Министерството по този въпрос. Има големи различия и по отношение на детските градини, както в едно населено място в един голям град, така и между градовете. Това също прави създава един проблем, който би трябвало да се реши по отношение на мотивацията в детските градини. Така че бих искал да разбера в тази връзка какво е виждането наистина на Министерството на образованието и науката по отношение на заплащането, условията на труд, как могат да бъдат те подобрени. Очаквам вашия отговор, господин министър. Благодаря, господин Цонков. Господин министър, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Цонков, там където има изчерпателни, задълбочени международни анализи на ефективността на различните публични програми, показва, че с най-висока норма на обществена възвръщаемост всички публични програми са разходите за образование и в частност разходите за предучилищно образование. Що е толкова важно предучилищното образование, защото в тази възраст най-голяма степен се формират познавателните, социално-емоционалните и най-вече езиковите умения на децата. Много е голяма разликата между децата, които са посещавали детска градина, тези, които не са посещавали, отчитат го международните изследвания. Най-добре го виждат началните учители, затова предложихме промените в закона за предучилищно и училищно образование, задължително обхват на децата на 4 години, защото това е една и силна интеграционна мярка, но и в много голяма степен спомага за образователното и интелектуалното развитие на децата в тази възраст. Там нататък основният фактор в системата на предучилищното образование е учителя. Учителите в детските градини са при равнопоставени условия относно заплащането с тези в системата на училищното образование. Учителите в системата на предучилищното образование, когато говорим за увеличение на възнагражденията, то се отнася и за учителите в системата на предучилищното образование. Тази година като държава ние даваме 1 милиард, малко над 1 милиард повече, отколкото 2017 година за възнаграждение на педагогическите специалисти. Казвам педагогически специалисти, защото освен учители имаме психолози, педагогически съветници, знаете още няколко групи логопеди. И това е по-обобщаващия термин. Това увеличение е близо 74% за 3 години. С четвъртата крачка до година трябва да достигнем близо двойното увеличение и заплатите на учителите да станат над 125, може би и над 130% от средните за страната, което ще позволи дългосрочен план и да обезпечим системата с педагогически специалисти. По-малък проблем имаме с обезпечаването на системата на предучилищно образование, отколкото системата на училищно образование, особено по някои дисциплини. Като цяло и приема в професионално направление педагогика е доста по-добър, запълва се, дори се увеличи последните години и в резултат на увеличението на възнагражденията и заради това, че направихме професионалното направление приоритетно, даваме втори стипендии на
на студентите и допълнително финансиране на училищата, но изостава като че ли приема в професионално направление педагогика на обучението по, където са учителите по предмети. Тоест по отношение на възнагражденията, това е професионалната група с най-висок ръст на възнагражденията. По-големите проблеми са свързани с това, което казах, че има и малки отдалечени общини, в които по-трудно се осигурява достъпа. Затова беше регламентирано и допълнително финансиране за малки отдалечени общини или детски градини в малки и отдалечени общини. Отделно за детски градини с концентрация на деца от уязвими групи, където се работи по-трудно. Това са обикновено деца от ромски произход, но не само, обикновено най-вече деца с по-ниско образование на родителите, при които липсва отношение към родителите. Там тази интервенция на педагогическото взаимодействие с учителя е критично важно. Ако ми позволите още съвсем малко и ще продължа във втората част. Големия брой деца е проблем в големите градове наистина и затова трябва да се правят инвестиции. Само в София и южните квартали близо над 300 000 души се увеличило населението. Затова и вчера бяха гласувани допълнителни 50 милиона само за Столична община, преди това още 15 милиона и цялостна програма за 210 милиона за строеж на детски градини, ясли и училищата, тъй като и училищата са важни, но по-голямата част от средствата ще отидат за детски градини. Ще продължа с изложението си по-нататък. Благодаря, господин министър. Господин Цонков, заповядайте за реплика. Благодаря, господин председателстващ, дами и господа народни представители, уважаеми господин министър. До някъде съм удовлетворен от отговора на въпроса. Първо, в Европа средният брой деца е 10 в група. Тоест имаме, особено в големите градове, чувствително намален брой деца, защото, пак казвам, това гарантира индивидуалния подход, работата с детето, оттам сигурност, гаранции за родителите и, естествено, гаранция за личностно развитие на децата, което е много важно, както и вие казахте, в тази начална възраст. Другия проблем, на който специално бих искал да обърна внимание, са помощник-възпитателите. Оказва се, че те са на минимална работна заплата. След удръжките получават нищожните 470-500 лева. Имайте предвид, че те вършат не по-малко работа от останалия персонал. И тук говоря за случаи в София, където са по-добри условията на труд. След това искам да обърна внимание, че поради липсата на средства в голяма част от общините има проблем с децата с специални образователни потребности, т.е. липсата на ресурсни учители, при което се получава също един дисбаланс при възпитанието на децата в групите. Също така материалните условия, включително и в София, между детските градини, трябва да се помисли как да се изравнят тези материални условия. Има много примери, в които учители работят на няколко места, за да могат да компенсират и да получат една нормална, достойна заплата. С други думи, приоритета на премиера още от 2005 година беше да се реши проблема с детските градини. Тогава той каза, че ще го реши, когато беше в зародиш. 15 години по-късно той не е решен. Само ще ви цитирам, Баташкия път, водно-силов път, е направен за 4 години. Може сами всички да проверите за какво сериозно съоръжение става въпрос. Благодаря ви. Господин министър, заповядайте за дуплика. Уважаеми господин Цонков, може би не мога да ви предоставя нещо Столична община най-точната информация, но близо 100 детски градини са настроени, достроени или построени нови, така че се увеличи капацитета на фонда от наброя на местата, на капацитета на системата на предучилищното образование. В момента големия недостиг е по отношение на детските ясли и на яслените групи. Ако погледнете в информационната система на Столична община, в същото време продължават и демографските процеси, това не означава, че нищо не е направено. Но все пак най-добрата гаранция, че нещо ще бъде направено, отпускането на целеви средства, които ви казах, че само за Столична община са в размер на 65 милиона лева. Разбира се, стои въпроса с терените, особено в южните квартали. Затова беше променена и подзаконова нормативна уредба, която да разреши
по-голяма плътност на застрояването, включително и в части на имоти. Ако погледнете нашата система на предучилищното образование, най-щедра откъм норми, откъм пространства за децата. Много по-тесни са пространствата за децата в някои от тези страни, които се мерим и които определяме като развитие. Средният брой деца в група в България е 16. Норматива е 22, вие цитирате екстремните стойности. Две общини са взели решение на Общинския съвет, съгласно наредбата, да ги увеличат до 25, като изключение, там където няма места, но оттам нататък има някои действително екстремни стойности, но това е списъчният състав. Средната пълняемост дори в София посещаемост. Средната посещаемост дори в София 18-19 деца. Това не казвам, че е малко, но все пак трябва да се прави уточнение между списъчен, разграничение между списъчен състав и средна посещаемост. Последните два програми периода само по оперативна програма Региони в растеж, регионално развитие, предишния период, програми за развитие на селските райони, близо 500 детски градини са били обект на цялостна модернизация. Смея да твърди, че оттам нататък над 1000 детски градини са били обект на, по нашата информация, са били обект на инвестиции от страна на общините или пък на държавата с различни актове и програми. Разбира се, че остават предизвикателства с подновяване на материално-техническата база. Ресурсните учители, ресурсната подкрепа назад във времето се предоставяше предимно от така наречените ресурсни регионални центрове, но сега тя беше децентрализирана. Ресурсни учители се назначават от детските градини, а програмата Мотивирани учители помагаме на учителите да придобият допълнителна квалификация, защото в някои малки колективи не може да има и ресурсен учител. Тогава е добре учителя да съвместяват, така че да се осигури ресурсната подкрепа навсякъде. Тази седмица също така беше анонсирано решението и за увеличаване на възнагражденията на здравните специалисти. Техните възнаграждения изостанаха в най-голяма степен, но от 2017 година и там започна едно изпреварващо увеличение на възнагражденията. За последните две години имаме увеличение на възнагражденията на непедагогическия персонал с над 20%. Благодаря. Благодаря, господин министър.